Сега можете да четете буквите. Нека прочетем истински корейски думи. Всяка дума е просто строителен блок, който вече познавате, и сегата означават нещо, което можете да си представите. Прочетете тази дума. 안녕하세요. Тя означава здравей. Току-що я прочетохте сами. Прочетете тази дума. 감사합니다. Тя означава благодаря. Току-що я прочетохте сами. Прочетете тази дума. 사랑해요. Тя означава обичам те. Току-що я прочетохте сами. Прочетете тази дума. 맛있어요. Тя означава вкусно е, току-що я прочетохте сами. Прочетете тази дума. 좋아요. Тя означава харесва ми наклонена черта добре. Току-що я прочетохте сами. Уникално. Току-що прочетохте 5 истински корейски думи и знаете какво означават. Сега четете корейски. Продължавайте. Отидете на karian.uesum.com за безплатна практика. Връзката е подолу.